И казвам се Валентин Иванов, на 72 години. На лечение в клиниката 8 съм от 2022 година. Всички мостови конструкции, които имах по зъбите, започнаха да се разрушават. Започнах да се интересувам за евентуални клиники. Намерих клиника 8, дойдох в клиниката и попаднах на доктор Стамболиев, който започна естествено с оценка на състоянието. Имах едновременно проблеми диагонално на горна и долна челюст. За целият етап на лечение и двата проблема, които имах, аз имах изготвена предварителна програма. Май месец някъде започна имплантирането. След това предстоящия период на костяване на имплантите. И веднага след като завърши тази страна, имплантологичната страна, преминах към лечение на втория етап, тогава при доктор Партенов. Една година прескочих и реших тази година да мина на имплантиране в другата част. И тази година свършихме и това нещо. Направи ми впечатление за изключителната хигиена, която има и порядки. Личеше компетентност на всички нива. Нямам предвид само на лекуващите дентални лекари, но и медицински сестри и останал персонал. Коректността, вниманието, още от 22 година съм започнал да препоръчвам в общи линии това.